За неделю до празднования Пасхи православные отмечают праздник, который посвящен библейскому чуду воскрешения Лазаря и имеет глубокий религиозный смысл. В селе Валя-Пержий Тараклийского района, где компактно проживают болгары, на Лазаре в день совершается древний обычай. Утром девушки наряжаются в праздничные платья, надевают на голову венки из живых цветов и ходят по селу, исполняя традиционные песни. Аз не мога да ви кажа защо точно момичета само ходят на Лазаров ден. Такава е традицията. Така повелява обичая да се лазарува само от момичета. Както на Коледа пък коледуват само момчета. Така и на Лазаров ден е възприето да ходят момичета и едно от условията е те да бъдат задължено неомъжени. Млади момичета, обикновено между 12 и 18 годишна възраст. И лазаруването се счита като преход на момичето в такъв преход, който израства тя към жена. Тоест казва, че след като лазарува едно момиче, то вече може да се търси своя мъж и да се омъжи. Затова ходят и момичетата, за да видят ергените в селото, те тях да видят и евентуално да се получи някакво развитие по-нататък. Знам, че Лазар е бил възкресен и знам, че на Лазар ходят само нежените девойки. Младите девойки трябва да съблюдават това традиция, защото това е нашата история, това е празник, това не трябва да се забравя, защото ние сме българи и трябва да си помним своите традиции и истории. Большую роль в сохранении болгарских традиций в Валя-Пержий сыграл Тихомир Борисов, гражданин Болгарии, который уже несколько лет живет в селе и преподает музыку в местном лицее Христоботев, а также является художественным руководителем школьного фольклорного коллектива. Песнями девочки радуют хозяев и передают им пожелания добра и здоровья. Ой, Лазаре, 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 наш година, като китка в градина. Ой, Лазаре, Лазаре, тука първом дойдохме, мома и момче найдохме. Ой, Лазаре, Лазаре, я момата женете, а момчето годете. Ой, Лазаре, Лазаре, колко шумки у гора, толку здраве у дома. Ой, Лазаре, Лазаре, колко песок у река, толку с деца у дома. Къде ние сме минали? Родила се, природила, на тази земя надегнала. От два класа котел жито, от два грозда бъчва вино. Здравия живот на тази къща, плоди ниви и градини. От всяка лоза ведро вино, от всяка крава ведро мляко, от всяка овца две агнета. Ой, Лазаря, Лазаря, ой ты тебе, Лазаря. Девочки, или как их тут называют, лазарки, получают в дар сырые яйца, а также все, что могут предложить хозяева. Яблоки, орехи, сладости и даже деньги. Да сте живи и здрави, стопани, сребро и злато да се лее и през прага да прилива, да са пълни къщата, да са здрави децата, да се роят пчелите, да се множат парите. Я в детстве тоже ходила. Благодаря Тихомиру Борисову, таким преподавателям из Болгарии, как он, которые приезжали, эта традиция возобновилась, и моя дочка тоже в школе ходила, участвовала в этом коллективе. И мы очень благодарны, что эта традиция возродилась и продолжает нас радовать ежегодно. Мы принимаем лазаркинь. Под бял червен трендафил, трендафил, под морова люляка, люляка. Майка му го приспива, приспива, баща му го будеше, будеше. За свои старания дети получают не только подарки, но и благодарность от односельчан. Всичките сме красиви, очень приятно, си спомнях моето детство. Малката ни внучка в Англия, у нас година беше тук, как бы видя, пък сейчас искаме тоже да изпроводим, да спомни тя всичкото
Молдовата, Валепержа, обычаи. Родом съм от Велико Търново, от България. Имаше обявено място от Министерството на образование и науката за Валя Пержа и Молдова. Се явих на конкурс в Министерството и спечелих. Изпратиха ме тук в Молдова, в Валя Пержа, именно с основната задача и цел да съхранявам и популяризирам българския фолклор зад граница за всички наши сънародници българи, които се намират зад пределите на България. Първите дни, в които пристигнах в Валя Пержа, основното нещо, което ми направи впечатление, е топлината, сърдечността на хората. Толкова гостоприемно ме приеха в селото. Това спокойствие, което го има в едно село, как хората всички се поздравяват, когато вървят по улицата, как никой за никъде не бърза. Аз ходя на хор, защото много ми харесва това атмосфера, която е в хора, с девочките, как ходим, как пеем. Репетициите са много весели, интересни и за това аз много получавам удовольствие от това. Праздник Лазаря заканчивается для девушек подсчетом яиц и угощений, которые они собрали, ходя по домам и неся весть о воскрешении Лазаря через песню. Юные болгарки с нетерпением будут ждать следующего года, чтобы снова принять участие в этом красивом обычае. Лазаруването е обред, който започва от събота, от обяд и продължава до следващия ден, до неделя, до обяд. Когато на следващия ден, в неделя на обяд, на Цветница се събират лазарките, вече да завършат лазаруването. Те имат върбови венчета на главата, които са направени от върба. Отиват на река, на някакъв мост. Там фърлят своите венчета в реката и на която мома венецът успее първи да стигне до брега, не я обявяват за кума на лазарките. Оттам идва и този обред, комичен се назовава. Обряда гласи, че тя 3 дена не трябва да говори с тези момичета, трябва да мълчи до 3-тия ден след Велик ден. И след 3 дена, когато мине Велик ден, на 3-тия ден, момичетата, всички лазарки отиват при кумата и чак тогава тя ги посреща, ги гощава с това, което е приготвила за тях и чак тогава тя може да им проговори. На същия ден се прави и това наричане на пръстенчета, на пръстени или на гривни. В едно менче с вода се слагат тези, всяка една лазарка се слага нейното пръстенче или там браслет гривна и кумата започва да вади едно по едно пръстенчетата от менчето и гадае коя за кого ще се омъжи. Изважда пръстенчето и казва: тази ще се омъжи за учител, следващата ще се омъжи за инженер. И така една по една ще се омъжи за овчар, или тази за ресторантьор, или за строителен предприемач. И така всяка една от лазарките и се гадае бъдещето, за кого, какъв мъж ще се намери, с каква професия ще бъде